Здравейте хора, аз съм Георги, днес ще играем Майнкрафт. Т.е. Фредди Килера. Фредди Килер. Или по-точно Георги. Днес ще играем Майнкрафт. Само ние двамата. Само аз. Ох, че е много слабър към хора. Ще му извините, ама... Сори, че не записам, когато кръствах им сървъра, ама... Откъде знам, че ми се изправя записа? Тъй. Може да вижда, че отдолу Дискорд говоря там с един приятел. Надявам се, моля се да не се обажда, защото... Казали сме си, че ще се имат на. Напрежими му майла. Цък. Една брадичка. Една кирка. Да знаете, сега качвам по плейтайма. Може би, че се е качил, не знам. И след по плейтайма днес качвам Майнкрафт. И може да снимам видео на Евротрък, симулатор, де пак да кача, обаче ще видя долу ще кача третото видео, нали, Евротръка. Ще видя, може за утре да е, и утре да кача още едно, ще видим. Може и днеска да кача Евротръка. Попри там няма издавам какво стана. Вие сами ще разберете. И скоро утре мисля, че може да взема Гарс мод. Нямам камера, но какво да се прави. Ай, дори не знам да уша на банът, защото съм толкова малък и дали използвам сега камера. И да използвам камера и взема да на банът и глепост. Аз съм това на крафтинг тейбъл, чай си крафнат и дърво, цак. Опа. Ще направи той цак. А, бе, аз какви... Извинете хора, ама малко така... Абе, брат, аз какво прави? Аз съм майк полен го пак. И сега се наредиме тито. Евротръка ще го снимам по-късно, понеже съм малко трансъзен. Дай. Съм малко рана. Нещо тук видях да бяга. Опа, пресица. Пресица, дай. Рана ще трябва да се търсим. What the f... What? Чай ли координатите? Търсте FPS, върви. В принцип ми върви на много повече, ама... Като снимам видео и много неща правя, нали? И като вече е загрял компютър, защото играх. И сега по плейтайма. Нормално. Но много и добре все пак търсте FPS. Че кокал нямам да го отмей туз мангал. Яш война. Но трябва да намеря храна. Опа, гъба. Мога да трябва... О, крава. О, три пържоли. Още едно. О, ес, три пържоли. Че ми ще се много да ги атакувам. Чувам някакъв крава моя видях. Ето и тук ли беш? А да, ето. Тук ме добиш. Добре, намерихме се храна.
Мисля, ето и тук някъде за селя. Например, ето тук си направя къща, там да съм тук, че му вия, нали, риба да си. Да направя там една вайце, да вия риба и те ще мога да си набавам храна. Или някакви други неща. Между другото, може да направя ревю на моят микрофон. Но, не знам. Или сетъп тур. Да направя, не знам. Ще идем, понеже аз снимах видео за микрофона ми, обаче е малко така, брат. Така е малко, така хора. Не беше много хубаво. И споделяйте акаунта, казвайте на ваши приятели. Така. Абонирайте се, дайте един лайк и TikTok-а ще ми е долу в описанието и Discord-а също. Обаче Discord-а малко трябва да променя името. Няма ще го купирам просто. Защото аз така, той е на индивитайски език. Ето почва да падат и дърво, обаче ще помогна малко, така, така, така. Добре. Сега, една лопата ще трябва да направя. То няма да е една, ще и две, защото няма ми стигна една. Защото ще се щупят. Те. Почвам купа, че ти да омахна. О! Да видях и там нещо мързаше май. А, нещо. И сега ето тук. Тук слагам едно такова дърво, за да знам откъде ще почне на къщата. Няма да е хипер голяма. Ами ще почнем да се поразвием малко. Аз съм бетеро голяма, ще направя, че съм да ви кажа. Ще трябва хома за куфредстон, каблстон. Защото не се направя къща, която съм правил преди. А в следващия епизод ще снимам Bedwars на Minecraft. Но също пак ще продължавам поредичката. Ще си продължим там. Чай са с кабълсто, на който имам. Тъй. Опа. И така. Не, ти ще го щупя и не ще го направя така баста. И талон от така баста, мисля го направя. Къщата най-вероятно ще я правя няколко епизода, защото... Виждам как такава къща, която искам да е хубава и голяма. Сори, че съжалявам хора, че тук се вижда там отгоре там Minecraft.20 single player, такви неща. Но просто за да мога да си виждам програмата, с която снимам на видеото. Иначе, защото аз не снимам с OBS Studio, защото и OBS-а не мога работи с него. И затова съжалявам.
Тъй ще е малко. После ще съпром да свикна с OBS-а. Ако като свикна, ще съм с него. Ох, как спуках. Към 20 минути ще е видеото, още 10. Опа! Те са не аз стигне май кабълстона, ама... Той ще трябва още много кабълстона. Значи ще чакайте хора да служа тук. Packing table. Печката. Тук да служа храната да се пече. А тук направя малко врати. Заедно зомбитата да влизат само. Не, че не сме на... Не сме на открита ван. Изобщо. Каза да не идват от къщата ми. Разкарай се от там. Гадкина хонич. Тук ми се направя долу, дето да ми е чисто. Обаче ще трябва да го измисля. Защото ето такъв е материалът, не хареса. Ще трябва да го изкупа, явно. Да служа друг дървен. Служа друг материал, вместо и този. Дървен ще направя. Кой ще стане другия епизод, защото сега за това не успеем. Един стак сами трябва да редува. Съжалявам, че там нямам... Той имаше бонус, чиста маска, къде е? Пуснах, ама. Пуснах да има бонус, честно. Следващия епизод ще има напредък. Зад кадър ще фармим материали. И зад кадър ще променя той... О! И зад кадър ще променя там той, дет не ми харесва. Защото в другия епизод да направим къщата, да завършим тук чест рума. Кой че не трябва да бая дърво. И после ще търсим диаманти, после ще почнем да търсим нерайт. Може ми трябва да смитим темплоти и някакви стъпи с неща деца казват. Които... Не знам. Няма кефете с митинг темплоти, защото не знам. Това са просто... Най-добре се беше преди, ама вече не е преди. Те хора, е са след... 6-7 минути. Спирам аз клипа, понеже сега се изчерпах идеите. Не съм ги изчерпал, просто ще е много дълъг клипа. Опа. Моля. Те правиш един чест. Цак-цак. И сега слагаме нещата. Чакай, факлите. Малко дърво да направя ръчки.
И това мисля, че е краят на нашия епизод, така че до